играчките, ще ви покажа едно голямо момиче, което спи отрупано с играчки. Ето я и Ния. Това е тя. Спи в момента на голямо легло. Ето вижте я. Отрупана с най-различни видове играчки. Отрупана с най-големи играчки. Не се чуде защо, но ето тази. Това момиче е наистина много хубаво по плюшени играчки, както гледате. Само да се доближиме с камерата и напълно се ограбва всички играчки. Просто това е наистина ето отбитно. Ако се чува шум, има хора все пак. Както и да е. Надявам се да се събуди по-рано днес. Защото вече стана 7 часа. В принцип, тя не знам кога е легнала да спи. Наистина много късно е легнала да спи. Ето вижте я. Голяма. Дали ще се събуди скоро, не знам, но мисля, че в следващото клипче, което ще заснемем, сигурно пак ще спи, но вече тогава мисля, че напълно ще бъде се събуди. Мисля, че друго нищо нямам какво да ви показвам. Защото освен ако искате да повдее, едно кученце се задейства. Съжалявам, едно куче се задейства. Е това тук, което ще го дръпна сега, да не се задейства. Куче, което наистина се задейства.